Какво става, YouTube? Тук са Печаките БГ и правя клипче абсолютно сам в Warcraft. Сега тук е един прехвърчак около мен. Ето го. Много настигна. И го настигнах. Тук може да падне от света. IP-то на Warcraft, ще ви го кажем. Ще бъде в описанието на... клипчето и за това. И за сега ще видим на какво да играем. Отиваме. Така. Сега ще ги редуваме. Games. На Games можем да играем Paintball, Skywars, Dwarves. Нещо, което въобще не е играто. Ами то изобщо не сме... дай Quakecraft. И ще играем Quakecraft. И сега всичко заби. Направо стана на нищо. Брай се. Сега отиваме на Quakecraft. Нарочно говоря така, за да ви развеселявам. Сега. Отивам там, където има най-много хора. Тук е пак чакато, защото толкова много хора на различни места. Тук са започнали... Отцепнах я. Той за малко. Моби. Защото е бъгнат в това. И за малко. Ще направя така две игричките. Не го убих аз. Какво става тука, не му оцеля никой. Глей. Тук имаше толкова много хора и се избиха толкова лесно. Вика. Жената ме уби. Не си мислете, че жена ма била сериозно. Аз съм мега яки. И то защитих един. Ма сега ще го убия. Миста команд. Забравих да скоча. Аз понякога им правя такива яки атаки. Зад мен ме цепнаха. Затова винаги, когато играете в Warcraft тук, винаги трябва да се таковате. Винаги трябва да скачате. Докато стрелнат и докато пропуснат и докато презаредат. Тук има различни видове мотики. Аз сега играм камената. Има дървена, каменна, желязна, златна и диамантена. Така както ги казах, толкова са силни. Онзи ме цепна. На кое място съм? Не знам. Имам 7 кила. Само това знам. И гръмнах момичето, което ме гръмна мен. Каза ви, че съм по-добър. Сега толкова избелязах. То ме пропусна. И аз го пропуснах. Го убих. Ето е жената и тя ме уби. Така, тук с жената е много спорвано. Как го пропуснах? Ея! Здрасти! Здрасти. Това е моя специален гост, който, не знам, така някакъв дух. И аз сега снимам клипче, така че ако може някак си да затвори или пък да стане някаква чудодейна сила, гласът да изчезне. Ако може да стане така. Окей. Значи магията не е на наша страна, няма да стане, не дей. Само да те питам, ти сега на какво играеш? На Warcraft, снимам клипче. Развали го цялото. Ще го пак пусна в печагите. Това е Слави, който участва в едно клипче, но не можахме да го качим в печагите. Сега тук имам 14 кила. На първо място има 21. Аз побих онзи. Мацката. Как ме убива? Само тя ме убива, казвам ти. Аз стрелях към земята. То пич не вижда, че съм за... Кой спече? Нали то пич печели. Защото всички са само с скин Стиви, Никой не иска да купи играта. Се иска със свои имена да измислят. Приемат да са такива. Сега
Ще направим втора игричка и ще приключим с клипчето. Както на Paintball направих една игричка и така и тук. Почти почнахме играта на началото, но така. Така, хора, ще спирам клипчето. Ще абонирайте се за нас. Дайте положителен вод за клипа, разни неща. IP на сервер LOL ще бъде пуснато. Ще бъде написано в описанието и чао!